При другите участници застрахователните брокери са нещо уникално. Аз съм такъв. Нищо, че сме най-големи на застрахователния пазар. Те са нещо уникално. 316 брокера, което на практика не знам дали съществува в някоя държава в Европейския съюз или в някоя развита икономика. 316 брокера е едно изключително голямо число. Повечето от тях са без никакви капиталови средства, т.е. те не могат да поддържат високо квалифициран персонал. Разчитат единствено на привличане клиенти чрез връщане и даване на големи отстъпки, което на практика обезсмисля застрахователния брокер и го превръща в застрахователен агент, тъй като застрахователният брокер преди всичко е рисков менеджер и консултант в основата си, след което минава в чистата форма на посредничество. Съкръщаване на работни места и затваряне на нерентабилни офиси от страна на брокерите. Брокерските вериги са много малко на пазара, може би три, но започна една силна тенденция по съкръщаване на офисите и на работните места, пак поради същите причини. Руене на брокерите, това е много, един много интересен феномен. Ние получаваме горе-долу по 3-4 предложения на седмица за отваряне на нови офиси от страна бивши застрахователни служители. Защо е интересен феноменът? Тъй като доста голяма част от икономиката не върви, нито строителство, нито транспорт. Това е основното, което беше в България. Хората се пренасочват към бизнеса с най-малко инвестиции, нуждаещи се от най-малко инвестиции и от най-малко капитали. В първоначалната така разбиране на всеки един нормален човек, чисто посредничество, не само за страхователното, изисква най-малко инвестиции. Това е естествено елементарно мислене, свързано с закупуването на един компютър, някакъв офис и едно бюро. Дали? Хората смятат, че могат да се пробват да оцелеят в условията на криза, насочвайки се към посредничеството, в случая към застрахователното посредничество. Той няма идея, че инвестициите в областта на софтуера, на така IT менеджмента, на поддържането на суперпрофесионални кадри са огромни и в никакъв случай не са свързани, не са сведени до един компютър и до едно бюро. Но така или иначе има засилен интерес за руене на посредниците като цяло. Естествено, те не могат да отидат посредничат в областта на недвижимите имоти, защото там всичко е умряло тотално, няма никакви сделки. И те се опитват да оцелеят в областта на застраховането, където действително към момента има най-малко криза. Естествено, това води до една декапитализация на пазара, тъй като този портфел, особено когато е намаляващ, ще се разпредели върху по-голям брой участници. Съответно, нито един от тях няма да може да живее като хората и да се развива в правилната посока, заделяйки необходимите резерви за инвестиции и обучение на персонал. Ряза конфликт между застрахователни компании и посредници в малките населени места. Пак поради същата причина, която споменах, там пазара е изключително малък и не става въпрос вече за премиен приход, а за лично оцеляване на база получена комисионна. И конфликтът е жесток по места. Всеки се бие с всеки, само за завладяване на някакъв пазар. Ако в застрахователните компании сме супер партньори по отношение на централните им управления в София, те са 100% в София, то по места сме абсолютни врагове. Значи, боя е невероятен. Така, поява на измами, това не искам да фърлям камъни в ничия градина. Доста случайни играчи има в сред застрахователните брокери. Те съответно с цел да оцелеят, по някой път избират и криминалните прояви, за да си осигурят доходи, т.е. правят опити за измами. Съответно, това води до спад в доверието между всички участници, както и спад доверието от страна потребителя към посредниците и застрахователните компании.
застрахователните агенти, застрахователните агенти за мен не представляват никакъв интерес. Общо взето те могат да са лицензирани в 63 000 или колко, но те са предимно кампанийни играчи, появявайки се да направят кампания по застраховка гражданска отговорност. 35% от ренювалите подновяванията на застраховка гражданска отговорност все още се извършват в периода декември-януари, ноември-декември-януари и съответно тогава се забелязва пиково излизане на играчи, посредници на застрахователния пазар. Предимно агенти търчат с кучарите по улицата, пишат полици и оцеляват. Нали? Но като цяло тяхната тенденция ще е към изчезване на застрахователните агенти или ще бъдат използвани с данъчни цели, тъй като в момента НАП е особено чувствителен по отношение на осигуровки, внасени от застрахователни агенти, въобще от самоосигуряващи се професии. Съответно, така, аз съм сигурен, че тенденцията рязко ще почне да върви към намаляване на този тип посредници. Да. Потребителите като участници на застрахователния пазар, пак казах, те правят собствен менеджмент, подценяват риска. Доста от производителите, вместо да застраховат продуктова отговорност, която би могла да им донесе милиони евро иск от страна на техните поръчители са контрагенти, те застраховат автомобилите си, застраховат гражданска отговорност, застраховат каско и на практика доста примитивно се отнасят по отношение на исковете. Те са доста големи в момента, тъй като всеки търси пари, независимо по какъв начин, дали чрез съдебен иск или чрез друга форма, трябва да се набавя кешфлоу. Намаляват разходите. Това е хубава тенденция за потребителите, тъй като се намаляват цените следствие на изострената конкуренция от страна на застрахователните компании. Много сериозна проява на нелоялност към дългогодишните партньори. Компании, които са застраховали при свой партньор с години, сега бързо се увличат от ниската оферта на конкуренцията и абсолютно забравят качеството на услугата и лоялността на примерно 10 години сътрудничество и преминават в конкурентна застрахователна компания. Т.е. има една много силна форма на проява на нелоялност от страна на потребителите. Интересуват само от цена, не се интересуват от качеството на услугата.